През зимата на моето детство, когато бях на село, ние се отоплявахме с печки на дърва. Тогава нямаше локално парно. И печката на дърва се намираше в една стая, която стая съответно беше отопляваната. В съседните стаи температурите бяха с 10-15 градуса разлика, може и повече. Съответно, някои от стаите, които изобщо не се отопляваха, се използваха като килер или място за запазване на зимнина. Изключително интересно беше, когато трябваше да се посети външна тоалетна. Дълго време се ползваше точно тя. Дори през зимата при минус 20 градуса по Целзий отвън дълго време нямахме друга опция. Имам такъв спомен, след което в нашата къща се направи такъв санитарен възел, само че за целта трябваше пак да се премине през двора. При всички случаи се излизаше отвън. Няма значение по кое време на денонощието, през нощта, сутринта рано или през деня. През деня вече е по-лесно. Зимите на село бяха наистина приключение. Сутрин, докато баба ми запали печката, предпочитахме да стоим под юргана. Съответно, завивахме се с много дебели юргани. Те тежаха тонове. Под този юрган се чувстваше като в хралупа или в каштурка. Самите юргани не беше възможно въобще да бъдат изтупани, според мен. Но моята баба беше много чист човек. Тя редовно използваше ежеседмично нови чисто бели чершафи, които лично гладеше. Тя на тази тема беше много стриктна. Чистенето й беше станало като фикс идея. Къщата й просто блестеше. Нямаше излишни предмети, нямаше излишни дрехи по столовете. Всичко беше под конец до такава степен, че приличаше на аптека. Нейната къща имаше надпис на вратата "Образцов дом" по това време. Слагаха на къщите, които заслужават такъв етикет, такава табела. И имаше защо. През зимата наистина беше приключение да излезеш навън, особено ако пък вали или пък ако се топи снега и се получаваше една киша. Нашия двор беше циментиран, улиците бяха всичките асфалтирани, но при всички случаи температурата в стаята плюс 25 и отвън минус 15-20 си казваше думата. Имам хиляди спомени от онова време, надявам се да мога да ви ги преразкажа.